Това е новия модел Wave A3, който е съчетание с ръчен грунт баланс и автоматичен грунт баланс. Ръчен и автоматичен. Като на ръчния грунт баланс имаш възможност да минаваш на общ режим без дискриминация и на дискриминационен режим. При ръчния грунт баланс. При автоматичния тази функция няма. Нали? Тя е свързана само с ръчния грунт баланс. Сега искам да направя един малък тест. Тук съм изкопал една дупка в земята, която е 30 см. 28-30 см. Снимай пак да се види горе-долу колко да се знае. Да, така. И една монета. Сега монета отблизо да се види каква е. Така. Сега първо минаваме с метал детектора, за да се види, че в дупката няма никакъв метал. Слагам на автоматичен грунт баланс. Няма никакъв метал. Взимам монетата и я поставям в дупката, снима я вътре. Така. Апарат отчита наличие на сигнал на 28, 9, 30 см, тук някъде. Ето, отстрани няма нищо. Така. Ето чима, който ще сложим, минава над него, за да се види, че няма в него индикация, няма метал. Заравям дупката, пускам апарата, той се е пуснал. Близо до земята повдигам още 7, 8, 10 см. Това е на монета, която на 28-30 см в земята. Ето го сигнал. Свали долу камерата да се види. Това е плътно до земята. Това е повдигнато. Тя камерата смущава. Ето. Ето. Ето плътно. Ето. Ето, тихия сигнал. Тихия сигнал още 10 см. Тази монета е 18 см диаметър. Така. Нямаме наличие на метал. Поставям метален предмет. С дискриминация на 5,5. Медна пластинка. Метален предмет. Медната пластинка, сега не искам да я заравям в земята, защото тя е голяма, с големината на левчето е. Тя ще бъде доста по-дълбока от тази монета, която е 18 мм диаметър. Просто искам да съпоставя цветния сигнал и
желязото, което при дискриминация 5-5,5 въобще не го чува. Когато минаваме на автомат, в същото положение на ръчен земен баланс, минаваме на ръчно, мануал, грунт и съответно дискриминацията, така, и правим земния баланс. Ето. Сега сме на ръчен земен баланс, минаваме на дискриминационен режим, защото ако не сме на дискриминационен режим, желязото и цвета ще бъде едно и също. Като минем на дискриминационен режим, при грунт вариант, трябва да се усилим потенциометъра на 5-5,5. Ето го желязото. Ето го цвета. Ето е монетата. Монета 18 мм. И пак повдигам някъде около повече от 10 см, повдигам и чувам монетата. Това е на ръчен грунт баланс.